Ты, дай. Ето Хрис. Не, ти снимай, аз ще снимам също. Ма, камерата трябва да... Бе, то не се вижда ясно. Кажи на нещо, Лотвизо. Да, излезе с камерата. Ама... Той си подпри, за да... Дайте да мълчат. Не става. Как ще не става, той трябва да смеш? Ме, много неясно се вижда. Що така... А, права се. Ей, пак справя се. Време на време. Пуснаха ни парното! Топлофикация София започва по-етапно пропускане на отоплението в столицата на 7 ноември. Това стана след като бяха изпълнени двете условия за началото на отоплителния сезон. Наличието на средноденонощна температура на външния въздух под 12 градуса. Трайков спри, не сме на... И дългосрочни прогноза за студен време. БДЖ вдига цените на билетите! Вдига цените на билетите, но с по-малко от очакваното. От началото на следващата година цените ще отвори врата с не повече от 5%. Какво ли? Да го пусна ли от начало, защото... А то, защото така се е увеличава. Абе, тихо, че аз ям, бе. Ще го изрежем, спокойно. Само до преди месец от търговодството на БДЖ прогнозираха 10% скок. Цените на билетите, но заради силната конкуренция от страна на автомобилните превозвачи, скока ще бъде по-малък. Спокойно, Каво. Най-чувствително ще бъде увеличението при паническата влакова, а най-малко при експресите, средно с 100. Всъщност, увеличението трябваше да бъде много по-голямо заради скока в цените на горивата, но направихме изчисления и решихме да вдигнем с не повече 5% цените. Ако се наложи, можем да вдигнем цените още. Заяви директор маркетинг и продажби в пътнически превози. Е, са шви той. Стадино. Моли? Я, дайте някакво лище тук. Да, стига. Моли. Окей, ще продължа с интересна новина. Есента донесе по-евтини бензин и дизел. Съобщиха от Reuters. Цените на горивата тръгнаха надолу. Само за ден най-масовия бензин по-евтиня с 8 стотинки и днес цената му е средно 2,53 лева. Това не е вярно. Мога кажа 2,53 лева. Да, цяло и бензин. Благодаря ти, Као. Какво каза? Да, цяло и бензин. Става, бе. Дизелът се продава си за тихата под бензина. Що не казваш, продължаваме следващата новина и дизелът сега... Ай, стира! Не, ти ги правиш като едно цяло. Ютуб, бизнеса новина. За 5 стотинки и моля. От началото на август. Спадат тя не са. Хайде. Август. Е, Саша, виж тук. Сам спадате с 20 стотинки, да ми продавам да се шлоя. Е, дело. Зените при бензината на 25 и 13 стотинки при дизела. Прекъсване за реклама. Хелло. Купете си... Не си купувайте солет и злат на Добруджа. Много са гадни. Не, братле! Прекъсваме за нещо.